Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Пороите обхванаха още населени места в северо-западна България. Нивото на язовир Рогоста се покачи драстично и се наложи изпускане на водата. Наживо актуалната обстановка. Не сме спали. Аз не съм лягала за 5 минути поне. Призив за край на войната в Украина отправиха африкански лидери към президента на Русия Владимир Путин. Нови електробуси с най-високи стандарти за екологичност ще се движат в Пловдив. Започват обедните новини. Добър ден! Пороите обхванаха още населени места в северо-западна България. Дъждът потопи под вода Монтана, Враца и района. Частично бедствено положение е обявено в три общини във Врачанско, а в Монтана нивото на водите на язовир Рогоста се покачи драстично. Очаква се да бъде обявено бедствено положение в община Хайредин. Подготвя се евакуация на хората от 9 населени места по поречието на Рогоста. Премиерът Николай Денков ще участва в създадените кризисни щабове. А синоптиците предупреждават, че грамотевичните бури и валежите се местят към морето. Включваме сега Мирослава Георгиева и Цветелина Катанска, за да видим обстановката. Първо към Мирослава Георгиева и какво става около Рогоста. Здравейте от село Хайредин. Можем да кажем, че започва да се успокоява обстановката във Врачанско, която всъщност с нощи тук около Хайредин и Нивянин беше критично. Спряно изпускането на вода от язовир Рогоста, което пък понижава и нивото на реката, на река Рогоста. Остава в сила обаче частичното бедствено положение, което община Хайредин обяви с нощи за село Хайредин и за село Михайлово заради повишеното ниво на реката. Хората, които с нощи бяха евакуирани, вече са по домовете си. Наводнени са десетки приземни етажи на къщи в селото. Пътят Козлодуй-Хайредин остава затворен заради разлива на реката, а в Михайлово няма нанесени поражения от придошлата река. Можем да кажем, че се успокоява ситуацията и в борованското село Нивянин. Нивото на река Скът в селото вече от снощи всъщност е под критичните нива. Но се увеличава нивото при Бяла Слатина и село Търнава. Евакуиране на населението не се наложи, но и там десетки къщи са с наводнени мазета. От местната управа вчера изградиха диги с чували с пясък в критичните точки на селото. Безсънна нощ за хората във Врачанско. Нека да чуем какво казаха още те. Къщите, които са преди нас, те са наводнени вече. Те са наводнени и при тях е по-сериозно положението. Страх ме е, защото, пак казвам, родителите ми са възрастни. Успяхме с нощи с сестра ми, съпруга ми, вдигаме фризери, за да не ги залее водата и за сега дано да се овладеят нещата. Не сме спали. Аз не съм лягала за 5 минути поне. И това е винаги. Дойде ли у госта сме зле. Нищо не може да се направи, ако продължат да изпускат. Ще го залея още повече. Към момента контролираното изпускане на язовир Рогоста е приключило на този етап, защото няма валежи в планината. Това значи, че и при нас няма да идва нова вода. Така че на този етап се справихме с всичко. Все още е затворен пътя Хайредин-Козлодуй. При пожарната в село Хайредин, но се надяваме в късния следобед вече водата да почне бавно да се оттича и ние да отвориме пътя и да преминават хората нормално оттам. Бедствено положение частично, защото се очакваше
Ако нивото на река Огоста тук в село Хайредин продължи да се понижава, се очаква да бъде отменено и частичното бедствено положение за село Хайредин и село Михайлово. Остават в сила обявеното частично бедствено положение в няколко населени места в три общини – Враца, Криводол и Мездра. Премиера Денков ще се включи в заседанието на областните кризисни щабове във Враца в 13 часа, а в 15:30 в Монтана. Благодаря, Мира, за включването. Частичното бедствено положение остава в община Елин-Пелин. През миналата нощ местните реки са излезли от коритата, наложило се спешно изграждане на диги от чували. Сред селата, засегнати от наводнения, са Елешница, Столник и Голяма Раковица. От Столник включваме репортерът ни Цветелина Катанска, за да видим там какво става. Цвети, можем ли да кажем, че и при вас обстановката се нормализира? Добър ден! Въпреки че обстановката действително се нормализира, все пак в селата остават в готовност за реакция при евентуално отново завръщане както на дъждове, така и на придошли реки. В момента на ключови места в село Столник са складирани чували, така че при нужда да бъдат изградени допълнителни диги. Хората са прекарали нощта в страх. В страх, защото са се оказали във воден капан между стичащата се вода от планината и придошлите реки. Според кмета на село Столник, една от основните причини за преливането на речните корита е, че те не са достатъчно добре почистени. Разрушени са пътища и мостове, също така са и евакуирани хора. Нека видим какво ни разказаха пред камерата, както от местната власт, така и жители. Е, и тече цел ден, всичко живо. Ето, виждате какво е положението. Тук фасул, там картофи, там парник, боб, пипер, всичко замина. Водата е до тук беше сигнала. Само мазето е пълно с вода, е до тук вода има. Тук в село Елешница, въпреки дигите, беше на ръба водата да излезе около някъде 3 метра дълбочина и беше много опасно да не пробие дигите, за да не залее къщите. Но няма проблеми с хора, няма проблеми с покъщнина. Причината, според мен, е непочистеното корито на реката, което е най-фапиращо нещо. Финансово нямаме възможност. Заради придошлите води на река Лесновска е затворена частично и автомагистрала Хемус. В момента дейностите по отводняване продължават. Ние оставаме тук, за да следим ситуацията. Свети, благодаря и на теб. Коалицията Продължаваме промяната, Демократична България смятат за нелегитимен Висшия съдебен съвет, който според тях по команда е свалил главния прокурор, след като години наред не е намирал основание за това. В денят започва с Георги Любенов по БНТ. Депутатът Искрен Арабаджиев заяви, че изпълняващият функциите главен прокурор Борислав Сарафов дължи обяснение за проточваните с години дела и внезапното активизиране на прокуратурата след заявката за предсрочното освобождаване на обвинител номер едно. Гешев е една пешка на шахматната фигура, която беше свалена. Гешев и Сарафов са две страни на една съща монета. Ние не смятаме, че по този начин доверието в българската прокуратура се увеличава. И именно беше необходимо да се направи една бавна обществена дискусия и в Висшия съдебен съвет, кои са лицата, които могат да дадат промяна в момента в работата на прокуратура, защото ние имаме сериозна критика от години за работа, защото нямаме едно дело за корупция по висшите етажи на властта. Напрежението около избора на Борислав Сарафов и около Висшия съдебен съвет може да доведе до правителствена криза. Мнението е на бившия служебен министър на правосъдието Крум Зарков. В денят започва с Георги Любенов. Той заяви, че Висшият съдебен съвет в сегашния си състав не трябва да прави повече кадруване. Избора бърз само от прокурорска колегия, на който иде от сегашните заместници, включително на господин Сарафов, беше предизвестен скандал. И сега декларациите, които следват спрямо него, можеха да бъдат предвидени. Но няма нужда от политическите партии, особено тези, които са представени в парламента, особено тези, които са част от управлението, да правят декларации или да критикуват.
тъй като в тях е ключа за решаване на проблема. Не в Министерството на правосъдието, не в сегашния състав на Висшия съдебен съвет, а в парламента. Защото нека да си дадем сметка, че ако не се реши бързо този въпрос с напрежението около избора на Сарафов, а и около Висшия съдебен съвет като цяло, той много бързо може да прерасне и в правителствена криза. Другите теми в посвета и у нас, войната в Украйна трябва да спре. Това беше посланието на лидерите на 7 африкански държави към президента на Русия Владимир Путин. Делегацията разговаря с държавния глава в Санкт-Петербург. Путин от своя страна заяви, че Москва е отворена за диалог с Киев. На фронта, по данни на украинския генерален щаб, атаки са отблъснати в 5 направления. Властите в Одеса забраниха къпането на градските плажове заради влошено качество на водата. Руски медии съобщават за успешен удар на руската армия в Купянска област. Тук сме с едно много важно послание. Бихме искали тази война да приключи. Предложенията ни са направени с възможно най-голямо уважение към двете страни. С разбирането, че всяка от тях има собствена позиция, но и че може да има обща такава. Позиция, която може да доведе до мир. Ние вярваме, че е време двете страни да седнат на масата за преговори. Това изявление беше дадено началото на кръглата маса, на която основна тема беше мирния план от 10 точки на африканската делегация. Сред тях свободен износ на зърно през Черно море, освобождаване на военнопленници от двете страни, връщане на всички деца по домовете им и програма за следвоенно възстановяване на Украйна. Путин от своя страна каза, че Москва е отворена за диалог. Приветстваме балансирания подход на африканските ни приятели. Уважаеми приятели, оценяваме вашия интерес да решите конфликта. Откликнахме веднага на вашата инициатива за преговори. Знаем, че имате конкретни идеи и предложения. Искам още веднъж да подчертая, готови сме на конструктивен диалог с всеки, който иска мир, основан на справедливите и законни интереси на двете страни. Според него обаче Киев не е готов за преговори. Путин показа проектът документ за мирно споразумение с Украина от март миналата година, подписан и от украинската страна. И допълни, че украинците са се отказали от споразумението, въпреки че тогава руските войски се изтеглиха от района на Киев. И още според Путин Русия извежда украински деца от зоната на конфликта, за да ги спаси. И проблем те да бъдат върнати на родителите им няма. Следващата седмица на 21 и на 22 юни в Лондон ще се проведе втората международна конференция за възстановяване на Украйна. Очаква се в нея да се включат представители на над 60 държави. Американският държавен секретар Антони Блинкен е на двудневно посещение в Китай. Той вече се срещна с китайския министър на външните работи Цин Ган. Предстоят му и разговори с още представители на китайския политически елит. Това е първата визита на американски дипломат в страната за последните 5 години. Според Вашингтон, основната цел на посещението е да се намали напрежението между Съединените щати и Китай, което през последните месеци ескалира. Антони Блинкен трябваше да посети Пекин през февруари, но свалянето на китайски балон за наблюдение над Съединените щати тогава осуети посещението. Пробив по важните въпроси, сред които търговията с Тайван и състоянието на човешките права в Китай не се очаква. Все още не е ясно дали Блинкен ще има срещи с китайския президент Си Цзинпин. Нови електромобили се очаква да тръгнат по улиците на Пловдив, след като бъдат отворени новите европрограми. От общинското предприятие Екобус, което беше създадено точно с тази цел преди няколко месеца, вече тестват возилата от различни производители, които покриват най-високите стандарти за екологичност. Лошата организация на градския транспорт в Пловдив заради множеството ремонти в почти всички квартали отказва все повече хора да използват обществената услуга. Пловдивчани са принудени да се качват на личните си автомобили, защото друга алтернатива не им се предлага. Трябва да имаме едно адекватно общинско предприятие с ниски автобуси, дълги, а не каквито са сега, високи, неудобни, трудни за майки с колички като мен, трудни за хора с увреждания. Трябва да имаме една адекватна система за електронно таксуване, за да можем да си купуваме билети като нормалните хора. С решение на Общинския съвет беше гласувано да бъде пусната нова автобусна линия, по която ще се движат само електробуси. Планирана е и втора. С създаването на двете линии 103 и 104 и закупуване на 20 автобуса, Екобус влиза като равнопоставен субект
на територията на превозвачите. През 2026 изтичат един голям пакет от 8 линии, така че общината ще има възможност да възложи тези линии на собствения си оператор. По новите линии ще се движат единствено електрически автобуси, които ще са от най-ново поколение, дълги по 12 метра и с достатъчно места за пътуващите. Автобусът е снабден с батерия с най-голям капацитет, която осигурява до 480 км пробег. Снабден е с рампа за трудноподвижни хора. Дали обаче тези линии ще редуцират трафика в Пловдив, който се слави като един от градовете с най-мръсен въздух, няма гаранции. Тези електробуси няма да свалят хората автомобилите, а ще обслужат само ученици. Тоест ще имаме още едни автобуси, които ще генерират трафика, няма да го намалят. Пред реализацията на общинските планове обаче има една голяма неизвестна. Те ще бъдат осъществени едва тогава, когато бъде възможно кандидатстването по европейските програми или когато България получи следващото плащане по плана за развитие и възстановяване. Тази вечер в Европейци ще ви отведем в Димитровград, в най-голямата и най-модерна фабрика за кожени изделия в България. Семейен бизнес успял да наложи името си на световно ниво. Днес там шият продукцията си едни от най-известните и най-луксозни световни брандове. Двигателят на този процес е Пламен Цонев, инженер по образование и по душа. Израснал в София в семейството на инженер и учителка по френски, с игра на фунийки, ритане на топка и чупене на прозорци. Баща му бил главен инженер на мините към тогавашното Министерство на енергетиката. От него наследил любовта към машините. Той беше човек, който внесе, построи и изгради огромните мини, които са тук на открито, роторните багери. И той не беше в къщи много време, но беше така доста сериозен човек, като удавеше по масата и всички се строяхме в две редици, но къщата се управляваше от господарката. От майка си научил, че семейството е най-важното нещо в живота. А успешен ставаш когато? Когато се прибереш в къщи и разкажеш на жена си какво си направил днеска и тя каже, ти си велик. И няма нищо по-хубаво, повярвай. Днес семейната фирма изпълнява поръчки на най-луксозните световни марки. Една чанта, създадена тук, струва няколко хиляди евро. Рецептата за успех е безукорно качество и ясни срокове. Пламен казва, че с тях не прави компромис. Независимо от мястото и от условията. Ако обичаш това, което правиш и гориш в него, успехът е гарантиран. Трябва само и малко късмет. Току-що разбрахме, че леопардът в Старозагорския зоопарк е избягал от клетката си. Бягството е установено малко след 10 часа тази сутрин и посетителите са били евакуирани. Според очевидци, леопардът е изтичал от клетката си и се е шмугнал в парк Аязмото. По неофициална информация е започнало издирването на леопарда. Сега следват прогнозата за времето и спортните новини. Пожелавам ви приятен неделен ден. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.